Ако някой от вас, като мен, се чудят какво правим с тези ластуни от ягодите, да ги режат ли, да не ги ли режат, вижте колко много имам. Ще ви покажа. Ето как съм ги прихванала към земята от корена. Това е първото. Ако имате тук още отпред, се оставя само едничко, за да може да бъде изхранено. Начинът да си размножите или подновите ягодите е следният. Използва се ето този бърз вкоренител на лактофол, като ние правим следното. Вземаме ножицата, изрязваме го от двете страни, намокряме коренчето, след което от изсипания подобрител увалваме добре коренчето на растението, което искаме да вкореним. И сме си подготвили кофички с почвен субстрат. Зариваме го. Хубаво е да ги оставите на сянка първите дни, да може да се вкоренят. Поливате обилно с вода и след като се адаптират, ги местите на слънце.